Завърши рехабилитацията на част от каскадата Белмекен Сестримо Чаира. В експлоатация беше пуснат ВЕЦ Сестримо. Остава да бъде поправен ПАВЕЦ Чаира, както и да бъде изграден язовир Яденица, за да може цялостно каскадата да бъде ефективна. При пълно натоварване тя би произваждала около 60% от тока на Държавната национална електрическа компания. Ще поиска ли по-висока цена на тока от вецовете си НЕК? Репортажът е на Цветелина Катанска. Националната електрическа компания поиска увеличение на цената на ток от водните си централи под 10% само заради инфлацията и амортизацията на съоръженията си. Дружеството е дало заявка и за използване на ток от въглишните централи, тъй като ще остане обществен доставчик и тази година. Потреблението на домакинствата в рамките на едно денонощие, тези дни е примерно между 650 и 1650 мегаватта. Тоест близо три пъти е най-високата стойност спрямо най-ниската. Ние трябва да имаме инструменти тази енергия да я осигуряваме. НЕК притежава 28 ВЕЦа и 3 ПАВЕЦа. Половината от енергията на дружеството обаче се произвежда от каскадата Белмекен Сестримо Чаира. Тази успешна рехабилитация ще позволи работата, ефективната работа на тези съоръжения близките 15 години, което ще гарантира нашата енергийна сигурност. Близо 6 години и 39 милиона евро излиза рехабилитацията на каскадата, строена през 1973 година. Каскадата включва два ПАВЕЦа и два ВЕЦа. Целта е да балансира останалите мощности у нас, като АЕЦ Козлодуй и ТЕЦ-овете. Предимство на водно-електрическите централи е, че могат да се пускат и спират бързо. Най-големия ПАВЕЦ у нас е Чаира, който е повреден от преди 2 години. Най-малко 3 години ще отнеме ремонта на помпено-акумулиращата водно-електрическа централа. Все още не са ясни причините за повредата, но се знае, че поправката й би струвала най-малко 100 милиона лева. През миналата седмица на посещение била група от една от най-големите швейцарски компании в сектора. Те също потвърдиха това, което много пъти ние сме казали, много експерти са го споделили, че силно са изненадани, така да кажем, от тази авария и че нетипична. Най-вероятната причина за аварията след многобройните проверки се оказала неправилната експлоатация на съоръжението. На посещение в Чаира в момента за пореден път са специалисти на японската компания Тошиба. Очаква до края на годината, както е ангажимента на изпълнителя, единият агрегат да бъде в експлоатация. Предстои НЕК да обяви обществена поръчка за доставката на първата батерия за ВЕЦ, която да направи централата по-ефективна. Тока от нея ще може да складира при производство и да се използва в точния момент.